Здравейте, приятели! Добре дошли в втора част, откъдето сме стигнали. И да. Аре, приятели. Мале бай, аз съм отишъл назад. Окей, тишък. Така, дано да не загубя. Ай, тук кръглото. Ох, маля, помислих, че щях да падна. Ама, нищо. Така са. Ау, зелено. Не мога. Син. Много странно. Давай. Ние къде сме? Май наближаваме. Охо! Още много има. Ама много има. Абсолютно много. Дано да няма трета част. И значи това, хора, това видео... Опа. Чакай, ето тук. Така и така. Това видео ще бъде 11-12 минутно. Не знаете. Или... Кой да знае? О, бате, ужас. И ние сме почти до финала, бе. Вау. Така, тук трябва да сме концентрирани. Знаете. Сега нагоре. Скок. Скок. И само направо. Чудо. Така. Аре. Направо ми е крапика. Ако знаете тази песен, не знам на кой. Може да е на Емилия. Или на... Те да знам, сигурно. Направо ми е сигурно е на... Мале, колко ще имам да изкачам и... само толкова. Колко сме изкачили. Нищо. Така. Защо да дълбе? Справя се. Как се спързунах. Като дядо Коледа. Много яко. Сега ще имаме ли за изкачване и пак се пързаляме. Така, айде. Аре, приятели. Извинявай. Тук как ще го мина, бе? Маре, тук е много трудно. Моля те да не умира. Yes. Аре, не остана вече. Колко? Още малко остана. И как да минем, видеото естествено ще приключва. Тук. Моля ви. С кръв и пот се опитвам това чудо да го мина. Ако ви харесва на вас паркор, както са играя в Roblox, оставете по един мощен лайк в бошката, за да съберем 50 абоната. Ако съберем 50 абоната
Изненадата ще е... Но няма да ми я казвам. Ако съберем 50 лайка на това клип... ще ви кажа изненадата. Изненадата ще е 5... Чакай. 3 шорт клипчета и 2 нормални видеа. Това ще е изненадата. 3 шорт клипчета и 2 нормални видеа. Които тези 3 шорт клипчета ще са на игри. Но по една минута. И да. Или по 2 минути. Чакай малко. Не! Бързо! Успях! Ой, сега го минавам. Сега. Пожелайте ми късмет. На финала съм почти. Това не е финал. Финала, брат! Финала! Стигнахме на финала. Там отиваме. Айде. Ако ви е харесало това видео, оставете по един лайк, абонирайте се за канала и чао!